Силна молитва за премахване на проклятие. Небесни Отче, покайвам се от всеки грях в живота ми или в живота на предшествениците ми, който е донесъл проклятие, и те моля да ми простиш и да ме очистиш чрез кръвта на Господ Исус Христос. В името на Исуса аз разчупвам всяко проклятие, което е върху моя живот, заради моите грехове или греховете на предците ми. Разчупвам тези проклятия от двете страни на рода ми до 16 поколения назад. Разчупвам всяко проклятие на бедност, болест, смърт и страх. Разчупвам всяко проклятие вследствие на чародейство, поход, аборт и магьосничество. Разчупвам всяко проклятие, засягащо брака ми, семейството, децата ми, взаимоотношенията ми, финансите и ума ми. В името на Исуса освобождавам себе си и поколенията след мен от абсолютно всякакво проклятие. Заповядвам на всеки дух в моя живот, който не е от Бога, да напусне. Заповядвам на всички фамилни духове, които са дошли по кръвен път, да си отидат. Разчупвам всяко наследствено проклятие. Сега вече всички Божии благословии ми принадлежат. Аз съм глава, а не опашка. Господи, благодаря Ти, че ме освободи от всяко проклятие и от всеки дух, който е действал в живота ми вследствие на проклятие. Амин.